Очаквано руският биатлонист Андрей Прокунин спечели преследването при мъжете. Доста по-интересна бе борбата за второто и третото място, където между спорещите бе и българският състезател Мирослав Кенал. Нашият представител почти през цялата надпревара се движеше на втора позиция, но за съжаление допусна да бъде изпреварен в края от руснака Павел Коростелев и словака Мартин Оценс. Огромен аванс за днешното състезание.
Отлично последна среда за този ден, когато е готовки. Направихме с добър генковски. И до момента с най-добрата среда от всички готовници. Извършили своето 20 изстрела. Той е допуснал по една гръбче от положение легно и положение прав. Thank you.